След една хубава тренировка е време да направя още едно видео за тема, която е много актуална в момента и за тема, която винаги съм искал да говоря, и тя е Red Pill. Защо е толкова популярен в момента? Съдържа ли истини? Какви истини съдържа? И има ли алтернатива всъщност? И как може нещата да бъдат представени още по-добре? Ще започна от там, че по мое мнение Red Pill съдържа много истини. Това е така. Без никакво съмнение съществуват такива неща като хипергамия, като това, че жените имат определени предпочитания към това мъжа да изглежда добре, да е здрав физически, да е във форма, да тренира, да спортува, да изкарва пари, да има сигурност, стабилност, емоционална също така стабилност. Всички тия неща са важни. Къде се къса нишката обаче? Според мен голяма част от проблема на Red Pill е, че това по-голямата част от мъжете, които говорят за Red Pill, са арогантни. Вижте, много е важно един мъж да спортува, изключително е важно да е във форма, да се поддържа, да се облича добре, да изкарва пари. Сега, ако не говорим за големи пари, дори да стигнеш някакъв приличен стандарт, да си средна класа, да имаш някакви спестявания, да имаш някаква финансова култура. Тия неща са важни. Обаче, арогантността е проблем. Написах в вчерашния ми пост защо е така. Говорил съм го с много мои познати приятели. Нямам проблем да кажа на всеки един от вас лице в лице защо смятам, че арогантността е проблем. Защо смятам и че повечето хора са арогантни, което е огромен проблем за тях и за тези около тях също така. Големият проблем е, че когато си арогантен, ти искаш да звучиш като последна инстанция, не даваш шанс на различна гледна точка, а понякога нещата са по-комплексни. Понякога нещата не са или, не са черно-бяло мислене. И именно това различава порасналия мъж от момчето с мъжка енергия, който търси, но все още не е стигнал там, където иска да бъде. И има разлика. Има разлика, когато зрял мъж говори с повече нюанси и когато един арогантен мъж звучи категорично. Да, категоричното звучене продава, но то не дава цялостност и не дава пълната картина. Ако тези мъже бяха по-благородни, по-удохотворени, по-духовни, не просто фиксирани върху материалното, също така да могат да си признават грешки, да могат да видят нещата от различен ъгъл, от различна гледна точка, тогава думите им и действията им щяха да имат много по-голяма тежест. Същите тези мъже, представете си, физически във форма, стабилни, с емоционална стабилност, които са постигнали някакви неща, имат социален статус и така нататък, но също така и да са благородни, а не арогантни. Не да нападат някой само защото има различно мнение, а да могат да чуят, да задават въпроси, да попитат защо мислиш така. Интересно, а не мислиш ли, че вместо да бързат да нападат и да обиждат, защото това са неща, които отблъскват, това са неща, които не водят до диалог, а напротив, водят до разрив в отношенията и затова се създават тези балони, които, както всички знаем, пречат и прави обществото ни още по-фрагментирано, а не трябва да бъде така. Трябва да можем да водим диалог, дори да сме на различни позиции. Сега, разбира се, привличането не е морален конкурс и то има своите закономерности. Това е, между другото, съм си го записал точно по този начин и е абсолютно вярно и е на 1000% вярно, без никакви съмнения. Това е след един мой разговор с ChatGPT, между другото, относно тази тема, в която той така много беше интересно да чуя гледната точка на ChatGPT по тази тема и
Беше ми интересно, до голяма степен има своите критики, разбира се, има и своите така, неща, които не отричат еволюцията, не отричат науката и истинни твърдения и така нататък. Да, до голяма степен някои неща са базирани върху псевдонаука, както наричат bro science, но както вече знаем, със сигурност има и много истини, които няма как просто да бъдат отречени. Red Pill все пак съдържа много истини. Факт. Това е безспорен факт. Няма какво да говорим наистина, както вече споменах и в началото. Нещата са такива, каквито са, но хубавото нещо, в сравнение, да кажем, с Black Pill, за което сега няма да става дума за други движения от така степен. Това ще бъде видео на някакво по-нататъчно видео, което смятам да направя, но за разлика от някакви други такива движения като Black Pill, където е много силно застъпен детерминизма, Red Pill дава все пак възможност за развитие ти, да кажем си на лоша позиция в момента, но ще тренираш, ще изкарваш пари, ще развиваш социалните си умения, ще станеш по-уверен. Всички тия неща са възможни. Всеки е възможно да ги направи и това ми харесва в това движение, именно това, че дава възможност. То ти казва възможно, то не ти казва обречен си. Не, всеки може да положи усилия. Да, имаме някакви ограничения, но усилията са напълно възможни да бъдат положени и смятам, че това е нещо, което всеки един може да, най-малкото да положиш усилия, да се опиташ да стигнеш до някъде. Все ще стигнеш до някъде. Няма да е до върха, не всеки може, но ще стигнеш до... ще станеш по-добър от себе си вчера, а това е което има значение в края на деня. Друг важен въпрос, който безспорно трябва да се разглежда и мисля, че много хора имат грешно разбиране относно него, е мъжката иерархия. Мъжка иерархия без уважение, според мен, няма как да бъде под каквато и да е адекватна форма. Иерархията трябва да съдържа уважение на личните граници. И иерархия не означава един да води категорично и да казва на другите и да се разпорежда и да се държи грубо и авторитарно. Това е много детска, тинейджърска, наивна, инфантилна представа за иерархията. Иерархията трябва да спазва някакви граници на благоприличие, на уважение. Също така ти можеш да делегираш. За някои неща може да си лидер, за други неща си ученик и това е напълно нормално. Няма как всеки да е добър във всичко. С това трябва да има така едно уважение към хората и да се уважава човешкото достоинство, за да можеш да постигаш някакви по-добри резултати. Така, това, което до голяма степен всъщност е основния плюс на Red Pill, е свободата от очаквания. Защото когато се фокусираш върху това да работиш върху себе си, не да сваляш жени, не да гониш някакви резултати, както например в Pickup, където заговаряш 50 жени или 100 жени и като те отрежат по-голямата част, защото нормално едно момче, което не си е излизало от тях и няма никакви социални умения, естествено, че повечето жени ще го отрежат, той си прави грешни изводи от това, че това не работи, примерно, или че... не е така. Просто разликата между Pickup и между Red Pill е, според мен, много голяма в това отношение, че Pickup е много повече върху емоцията, докато Red Pill ти дава много повече рационално мислене и това помага, когато се фокусираш върху собственото си развитие, да си с това мислене, че аз ще положа усилия върху себе си, ще започна да се развивам, пък каквото ще да става. Според мен това е много по-голяма тежест имат и парадоксално всъщност тогава жените започват да бъдат по-привлечени от теб, защото ставаш добра партия всъщност и те го усещат това нещо, усещат тази енергия, която ти излъчваш, точно защото я няма тази нужда. Нямаш нужда от одобрение, нямаш нужда от конкретен резултат и дори доста привлекателни жени, има по-примери за това нещо, харесват така, на вид дори по-обикновени момчета, които
не са някакви фитнес инструктори, културисти, бизнесмени и така нататък, просто жилави момчета, които тренират, полагат усилия, но при всички положения това се усеща като енергия, като движение и е много важно и точно този менталитет да станеш цялостен човек и да видиш какво се случва след това. Ето това е готиното нещо, да бъдеш любопитен, любознателен, да не очакваш краен резултат. Това е нещо, което прави разликата. Според мен е много от голямо значение и за разлика от пикъп, където до голяма степен е обвързано с хедонизма, в Red Pill можем да говорим за стоицизъм до голяма степен. Едното ти е моментната емоция за кратък период от време, другото ти е за дълъг период от време фокус, енергия, концентрация и това е изключително полезно. Толкова по тази тема за сега, можем да говорим по-нататък за различни сравнения, да правим както и с по-заблудени мъже, които не са запознати с тези процеси, както са наричани Blue Pill. Те самите не знаят, че са такива, защото са неосъзнати. На този етап смятам това да бъде относно тази тема. Темата е много интересна, много съвременна, много актуална към съвременния начин на живот. Споделете долу в коментарите какво е вашето мнение. Ще говорим отново по всякакви различни теми. Ще пускам видеа свързани с музика, най-вече на този етап и както и други такъв тип теми, които ме вълнуват. Толкова сега от мен. Благодаря ви и ще се виждаме отново.